Така, сега мислим как ще работи машината. Тук имаме един цилиндър, който ще отваря ето този вала долу. Така. Тук имаме още един цилиндър, тук имаме още един цилиндър и тук имаме един водач. Той цилиндър е хванат за долното с гайка. И тук ще имаме един водач, така, което да казва кое къде се намира. Така. Ей, тук, чай си направя една линия за захранване. Една линия тук е захранване. Горе-долу, примерно, нещо такова захранване. От захранването ще пусна една черта към един разпределител, да кажем 5 втори. Ето така. Това са шумозаглушителите. Триъгълните са шумозаглушители. Ще пуснем към един разпределител 5 втори. Сега тук ще го захраниме. От единия, когато тук има флакон, така, когато има тук флакон, ще натисне този бутон. Така, този бутон трябва да дойде от някъде сигнал. Добре, ето този бутон ще го натисне. И този бутон ще отиде и де факто ще отиде и ще натисне, да кажем, ето тук това. За да може, като натисне тук, ще пусне въздух на една пълначна машина. Де факто пълначна машина представлява така горе-долу деса илюстрация. Две свързани бутала, едното се командва от въздух, другото помпа. И като му цъкне тук, пък де факто това ще отиде тук. Така и ще му даде сигнал да тръгне надолу. Така. Сега, когато тръгне това надолу, искаме тук ще направя една връзка. Когато тръгне това надолу, искам това нещо да отиде в този цилиндър, за да може да свали цялата система надолу. И тази, тук има една капачка. Така, тази капачка ще натисне. Де факто, тук. Така капачката ще натисне. И ще фиксира флакона да не бяга. Не е така, капачка да е, но примерно. Ще натисне флакона да не бяга. Така. След като натисне флакона да не бяга, нещо трябва да му каже, че това е натиснал надолу, за да може другия цилиндър да слезне. Значи, тук, така ще сложа един бутон. И на този лос, който е закрепен за това е подвижно. На този лос, тук, ще сложим една така като шайба, кръгла, за да може да работи в двете посоки. И когато натисне този бутон, значи него трябва да го захраним. Чакай сега, от тук идва в цилиндъра. Цилиндъра натиска бутона. Бутона трябва да го захраним от този кабел. От това и от този бутон. Когато го натисне последователно, значи, щом стигне това долу, тук вече има кранче да регулираш степента за натискане. Така. Бързината, не? Само, че кранчето ще е на изпускане. Тук ще е кранчето. И тук ще има кранче, защото ние регулираме изпускането, а не вкарването на въздух. Може и двете да се регулират по принцип. Така. И от тук като вкараш въздух, той идва до бутона, но бутона не пуска. Това слиза надолу, защото ето това цялото слиза надолу. Като слезне надолу, пуска бутона от тук. И този бутон трябва да каже на този цилиндър, де факто и тук влиза. Слизи надолу. Така. Той слиза и вкарва
ей така вкарва това гърло вътре. Къде е? Чук, вкарва гърлото. Значи капачката го държи първо. Капачката го фаща, го фиксира. После вкарва гърлото навътре. Така. И след като вкарва вътре гърлото, тук има едно клапанче, което е така. Това е тръба. Де факто, това е тръба. И тръбата отдолу е така. Това представлява. То е тръба. И тръбата има вътре едно такова остро, като така. Цък. Остро. И тук има. И тук е вече цилиндъра. И като цилиндъра даде надолу, де факто като даде така цък, това се отвори. И от тук влиза течността. Така. Това слиза надолу, влиза вътре в флакона. Така, след като влезе в флакона, тук още един бутон имам. Така, тук имам един бутон, който, тук има още една шайба, който това като слезне надолу, това е прът, който минава през целия цилиндър. Де факто така. Така, и като слезне надолу, ще натисне този бутон. Като натисне този бутон, де факто от тук ще го захраним този бутон. И от тук, като натисне този бутон, трябва да отиде въздух нагоре, за да каже на малки цилиндър да отвори тази тапичка отдолу. Така, това слиза отваря тапичката и пълни. Това е процеса на пълнене. Така. Това бутало, когато слезне додолу, тук ще сложим един бутон, така, за да му каже, че е слезнал додолу и е направил цикъла. Тук цикъла е на обем, пълни на обем. Всеки един път различен обем, а това е смука под вакуум от външен цилиндър, де факто. Така. Течността от външен източник, де факто смука под вакуум, става като вакуумна помпа, смука и бута. Така, това като цъкне долу, трябва да даде сигнал тук, за да мога да обърне посоката. Така, като цъкне долу, обръща посоката, казва първо, така казва, дигай нагоре, това изключва вдига нагоре, това тръгва наобратно, да дига нагоре. След като каже това дигай нагоре, от тук трябва да кажем първо на този цилиндър да се вдига нагоре. Само секунда, тук съм си чертал, мислил съм си го вчера. Така, значи първо трябва да затвори клапана. Ето така. Нагоре от тук. Първо отиваме в клапана да затвори. Затваря клапана. И той докато затваря клапана, тук чрез кранче може да го направим да вдига едновременно и този. Тук една връзка, да вдига и този. Тук има кран. Тук няма кран, тук просто е цък. Така, тук е един кран, за да вдига нагоре този цилиндър. След като се вдигне този цилиндър, тук трябва да фиксирам още един бутон, за да знаем, че е вдигнат. Този като се вдигне нагоре, така, този като се вдигне нагоре, тук трябва да знаем, че е вдигнат вече нагоре, за да може да тръгне и този да... Ама то, за какво пък ми е да знае? То не трябва да знае. Този от тук. Цък директно и този. Тук ще сложим един кран. И сме готови. Просто да го забавиме малко. Това с кранче. Тоест става всичко за 2-3 секунди. Значи затваря, дига и дига цялото. То за вдигане няма проблем. Дори да го пусте, той няма къде да отиде. Тук го държи. Тази звездата го държи да не тръгне на никъде. Дига го. И когато го дигне, това трябва да знае, че го е дигнало. Цак. Ще натисне този бутон. И този бутон, цак, като го е дигнал, то тук има постоянно
налягане, де факто тук ще си вземем постоянното налягане, защото той, когато това дигне нагоре, той си го държи горе затворен цикъла. Добре, значи този бутон ще го свържем от тук постоянното налягане. И от тук това нещо, постоянното налягане ще отиде къде трябва да иде? Трябва да отиде в още един разпределител 5/2 по дяволите. Тук ще захраним още един разпределител. Така ще го захрани 5/2. И де факто това, когато завърши цикъл, ще държи 5/2 постоянно натиснат. Защото тук има въздух. Така, тук е един on, off копче бутон. Така. И като отиде в 5/2, го захранва в 5/2. Или пък, не, чакай, само секунда. Този 5/2, я да го захраним постоянно, ще го захраним този 5/2, ще го захраним постоянно. А този от бутона, де факто това ще го няма, от този от бутона не, чакай сега, дига това тук, дига, цъка бутона. Де факто трябва да каже, този, да, трябва да каже тук на 5/2, пусни бутона, да пусне спря да тръгне. Тук, това е цилиндър с пружина, ето тук, цък. Де факто той, че пружината е от тая страна, той е постоянно затворен. Не, постоянно е отворен, така. И тук му цъка въздух, де факто въздуха му идва тук да влезне, за да мога го бутне да го затвори натам. Така, цъка му въздух, това отваря. Това всичко става за по-малко от секунда. За някакви стотни. Така, това като отвори, тук от постоянното захранване ще взема захраним още един бутон. Този бутон. Това като отвори цък, тук това го бута постоянно, лентата е натам посока. Бута го и веднага още тук, когато е минало, тук цък, да цъкне това, да знаем, че е минало. И веднага, когато мине, това ще затвори, ще изпусне въздуха и тук ще има тапа. Защото това го командваме само в една посока. То е с пружина. Тук има тапа. Де факто това ще каже тук съм, а това ще каже минах, затваряй. И още докато тук цък минало, ще затвори цикъла и следващият флакон, защото тук ще са наредени. Така. То е това като звезда, така. Това е флакона, това е така. И като дойде тук следващия, де факто пак да не ги смачка, минава звездата. Да, така. Добре. Така. И следващия флакон, цък минава звездата и го цъка. И го спира. Този продължава натам. Той вече е цък минало е, затворил го е, спряно е. Той колко? Защото така го правя? Защото тук ще цъкне и ще отвори и ще държи отворен този цилиндър. И това ще е на фри спин. Обаче понякога, ако заяде някъде, му трябва смисъл, не винаги тръгва да се върти веднага, защото това е абсолютно свободно. То е на свободно въртежен принцип, който само лентата го бута и тежината на флаконите. И ако тук няма флакон, няма да тръгне. И другото, което е, ако нещо запецне някъде леко и му трябва малко повече време да тръгне, затова това не е на време. Му трябва малко повече време да тръгне, за да мине, да натисне това да го затвори. Така че тук докато не мине и да го врътне и не натисне този втория бутон, няма да спре следващия спрей. Така, това е относно
системата. Едната система. Сега, този бутон трябва да му даваме от някъде команда. Тук ще го прекарам. Трябва да му даваме, тук имам, да кажем, имам един стоп. Стоп на машината. Да, стоп, не е старт, а е стоп. Тук е стопа. И този стоп ще му дава, тук този стоп, ще му дава командва де-факто стоп. А защо избирам стоп, сега ще ви кажа. Така, тук тази машина също е много сложна в момента, която ще направя. Тя има един голям цилиндър, един малък цилиндър и един плосък цилиндър. Това всичко са цилиндри. Така. Тя е абсолютно автономно управление. Сега няма да го правя него, защото то вече е направено. Трябва да го свържа управлението на тези цилиндри с управлението на това, което управление. Това е само управлението. Де факто цялото управление идва тук от един бутон и бутон на старт. Така. Защо ги правя това? Защото тази машина трябва да каже кога е флакона напълнен, да каже на тази да пълни следващия. И помеждуто трябва да има един, който да чака, за да не се губи време. Де факто тук ще има един цилиндър, който ще го спира флакона, и тук ще има един флакон, който ще е готов за пълнене, за кремпиране и пълнене. Така, и ето го, това е тук този цилиндър, където бута флакона. Де факто е така. И тук ще има още един малък цилиндър, който да го фиксира, да е на место, да не избяга на някъде. Така. И сега, това стана доста дълго и сложно, но трябва да се направи. Сега. Подявайте. Така. Тук трябва да знае дали има флакон или няма. Но все още не го знам това, не? Сега, със сигурност трябва да знаем тук точно един такъв на пружинка. Като мине флакона да го цъкне, но този от пружинката, какво ще му докараме? Постоянно захранване. Да му докараме постоянно захранване. Така, постоянно захранване ще му докараме. Де факто е тук от on-off. On-off бутона. Ще му докараме едно постоянно захранване. И като мине тук ще цъкне, обаче къде ще иде? Ще цъкне. Трябва, де факто, когато мине флакона, това да не тръгне веднага, трябва да го забавиме. Да кажем 2-3 секунди да го забавим, за да може флакона да спре тук, да опре тук и да знаем, че флакона е вътре. Така. По принцип най-лесно ще да го сложа това тук, но мисля, че с един забавител за време ще е по-добре, защото това, ако го сложа да го натиска тук, той ще знае, че флакона е тук, но когато го вкара вътре под машината, да го кремпира де факто е тук, и после като го изкара, пак ще го натисне. Де факто машината ще приема, че е дошъл друг флакон, а не трябва да приема, че е дошъл друг флакон. Трябва да знае, че този е влезнал и е излезнал. И след това е тръгнал. Така, затова това ще подаде сигнал на един разпределител. Тук ще го направим пак 5 втори. Тук, да видим, тук ще го захраниме. И така ще му направим сигнал. Ще подаде един сигнал на един разпределител 5 втори. Така. Който като захрани, ще каже цъкми на това нещо. Де факто от тук ще дойде. Обаче преди да влезне тук трябва ми това ми трябва да забавя таймера за време. Де факто това е забавител. Забавител.
време. Една секунда. Една-две секунди. И от този забавител вече трябва да влезне и тук вътре в цилиндъра. De facto това му казва цък, тръгни. Това надува тук. Това му казва, не, няма тръгнеш веднага. Чакай 2 секунди. 1, 2, цък, пуска въздуха. Въздух идва тук. През това време флакона е спрял и се опрял тук. Влиза навътре. Бум. Кремпира го. След като го кремпира тази машина, значи тук ще има два варианта. И двата варианта ще водят тук до бутон стоп. Значи, това е сега как работи тази машина тук, тази тук кремпиращата. Ще обясна в друго видео, защото там е още по-сложна система. Но всички варианти Manual, Automatic и двата вида газ LPG и CO2 работят, всички водят към един бутон стоп. Това е стоп бутона. И когато си свърши цикъла тук, той винаги натиска стоп бутон и тази машина се пуска нагоре, де факто. И отпускането нагоре е от тук. Така, когато натисне стоп бутона и отпускането нагоре ще... Де факто, стопа идва захранването тук от една схема. Това е схема. Така. Но това захранване, като даде стоп, ще го свържа допълнително. Той си е свързан към машината, към схемата, но ще го свържа тук допълнително към този 5-2 разпределител. И като го свържа допълнително към този 5-2 разпределител, той ще обърне посоката и ще му каже на този и на този да се преберат. Така, какво ще кажа на това да излезне? Подявайте. Да го чака затворен. Тук тази пружинка е тук де факто. Тук ще има още една пружинка, която като е натисната ще каже, че тук има флакон, който чака, за да бъде това затворено. Сега ще го доизмислим и този цикъл. И сега това го връща и това се връща. Де факто флакона продължава. Как ще знаем, че е минал натам? Значи тук ще ми трябва още един. Майко, това много евро стана. Това е по 50, 100, 150 и 100, 250 евро и още 50, 300 евро. Майко, до тук само това е 300 евро. Така, много скъпо. Но ще видим. Аз повечето елементи ги имам, Така. От разни стари машини. Така. Сега това го цъка. Този чака тук спрян. Това като цък не минава. Цък минава. И трябва да... още един 5-2 разпределител ще трябва. Това е, защото искаме бързо да работи. Иначе ще стане и без тея 5-2, ама много бавно ще работи. Така. Тук като мине, да му дадем едно автономно захранване от някъде си. Тук като мине, трябва да цъкне и тук. И де факто той като цъкне тук, ще даде въздуха и тук и въздуха ще отвори този. Така. Този ще отвори и най-вероятно ще затвори тук една връзка. Най-вероятно ще затвори този цилиндър. За да може този като се отвори, този да се затвори. Цак. Така, този ще се
затвори, т.е. ще се отвори, флакона ще мине. А то за какво ми е тук да ми казва кога е флакон ли вътре? О, вече изпуших. този ще мине. Ще цъкне тука. Ще каже бам, затварям. Аха, и това като тръгне да затваря, бам, той вече знае, че е тук, че е затворил. Той тръгва да затваря. А това тук като цъкне, трябва да затвори това, за да го успее да го чака. Чакай се, това цък затваря, това го кремпира, стопира, цикъла се повтаря. Ей тук като идва този втория, де факто тя системата оперира с 3. Един, който се пълни, един, който върви и ще чака тук, и един, който се пълни. Кремпира и пълни. И когато този мине, трябва това да се отвори, или този ако дойде по-бързо или по-бавно, защото не знаем дали ще дойде по-бързо или по-бавно. И тук трябва да му кажем дали има или няма. Де факто това, ако е тук цък, той ще цъкне и той ще си чака. Де факто е от тук. Тук трябва да даде сигнал. Само секунда, че блокирах. Де факто той като дойде тук, трябва да даде сигнал на стопа. Де факто е този стоп. Трябва да даде сигнал. Не, де факто от стопа, ето този стоп, когато се натисне, този стоп, когато се натисне, отваря един разпределител 5 втори, който го има тук в другата система. Де факто този стоп отваря един разпределител 5 втори. Нали, тук той си го отваря негов си разпределител, не е от тази система, тя е от друга система. И като го отвори 5 втори разпределител, той ще пуска въздух към този бутон. Де факто трябва да му пуснем въздух от разпределител. Де факто тази машина трябва да е спряла цикъла, за да му пусне въздух, за да може да каже тук е пълно и чака. Така. Тук е пълно и чака. За да може да отвори. Какво ще стане? Дали ще отвори този бутон? Така. Този разпределител тук ще, когато машината свърши цикъла и пусне флакона, де факто го пуска флакона и той тръгва да мине. Тук това цъка да му каже, че следващия може да го пусне. Нещо се обърках, само секунда. Така, значи тук като мине флакона, ще цъкне. Де факто той го е пуснал и е минал и е цъкнал. Цък. И ще му даде сигнал тук да го затвори. И щом е минал флакона, ще затвори този цилиндър веднага. И ще чака следващия да дойде. А това нещо трябва да е тук някъде. Тук малко по-рано. Защото ако мине флакон по-рано, де факто ако мине флакон по-рано, да му каже затвори, ако тук не е цъкнало. Но това може и дори да го няма. Може би. Ще го доизмисля него. Така. Сега, въпросният стоп, като се натисне, значи въпросният стоп трябва да даде команда, де факто тази машина като спре стоп, трябва да даде команда, за това ще го свържа ето тук, с този другия механичния стоп, така, защото като се натисне този стоп, цък от тук, дава команда.
Тук, ако има флакон, командата минава, отива в 5 втория разпределител и тръгва да пълни. Ако е това дало команда стоп, де факто, ако е дало команда стоп и тук няма флакон, тази машина няма да тръгне. Де факто пълненият процес няма да тръгне, докато няма флакон тук. И когато има флакон, трябва да се натисне стоп, за да му даде сигнал, тук да мине и да му даде сигнал, за да тръгне да пълни и целият цикъл се задейства наново. Да. А това тук е само за превенция, ако мине флакон и това не се е затворило, но това ще се затваря когато мине флакона. Но тук цък и го цъкне и ще затваря и да, ще го затваряме, когато мине флакона да се затваря и да, когато мине флакона го затваря и ако искаме да е малко по-сигурно, тук преди забавителя ще му дадем един тук сигнал да го затваря пак. Само, че трябва и едно или клапанче. Не или, а еднопосочен клапан трябва. Тук, за да не върне обратната от другия. Де факто тук ще му дадем така. Тук вътре сигнал пак. Ама не, то. Защото това, ако не даде хубав сигнал, да цъкне това, може да му дадем и тук с един клапан. Ма това не е чак толкова важно, Би трябвало, това трябва да се тества. И горе-долу това ще е схемата на работа. Много сложно стана, но трябва да я изпълним, за да работи. А тази схема, тук има още една схема, е нещо подобно на тези, но още малко по-сложно. Виждали сте я на снимката преди. Да, ще ви покажа и нея.